Здравейте, скъпи зрители на канала! Днес имам критично важна информация, която засяга всеки един пенсионер в България и може буквално да промени финансовото му състояние. Моля ви, останете до края на това видео, защото това, което ще научите, не е просто новина, а реална възможност, която не трябва да пропускате. Ще говорим за ново решение, което официално е прието и което гласи, че всеки пенсионер ще получи надбавка към своята пенсия. Но, както подсказва заглавието, има едно изключително важно условие, което трябва да бъде изпълнено. Тази информация е толкова ценна, че ви призовавам веднага да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, и да оставите един палец нагоре, за да достигне това видео до повече хора. Същината на проблема, как беше преди и какво се промени сега. Нека започнем с това какво представляваше ситуацията до момента, за да разберем по-добре значимостта на промяната. От години насам българските пенсионери живеят в условия на постоянни предизвикателства, свързани с адекватния размер на пенсиите. Въпреки периодичните индексации и увеличения, често те не успяваха да догонят темпото на инфлацията и нарастващите разходи за живот, храна, лекарства, комунални услуги. Много пенсионери бяха принудени да търсят допълнителна работа или да разчитат на помощ от своите близки, за да свържат двата края. Системата беше такава, че основните увеличения идваха по линия на швейцарското правило или целеви актуализации, които обаче не винаги компенсираха специфичните нужди на най-уязвимите групи. Нямаше ясна, обвързана с конкретни критерии надбавка, която да адресира директно проблема с ниските пенсии при определени обстоятелства. Именно тук идва голямата промяна. С последните изменения в законодателството, които вече са приети и влизат в сила, се въвежда нов механизъм за подкрепа на пенсионерите. Не просто поредната индексация, а целенасочена надбавка, която има за цел да подобри стандарта на живот на онези, които са най-засегнати от икономическите трудности и които по една или друга причина нямат възможност за допълнителни доходи. Тази надбавка не е еднократна помощ, а постоянен компонент към месечната пенсия, което я прави изключително важна за дългосрочната финансова стабилност на голям брой хора. Най-важното е, че фокусът е поставен върху справедливостта и подкрепата за тези, които наистина се нуждаят от нея. Основна част е детайлен анализ. Какво трябва да знаете, кой да се тревожи и кой не. Ето и детайлния анализ на новото положение. Ключовият момент тук е условието, което вече споменах. За да получите тази надбавка, вие трябва да сте неработещ пенсионер и вашата пенсия да е под определен праг, фиксиран от Националния осигурителен институт НОИ. Нека разшифроваме това условие стъпка по стъпка. Първо, какво означава неработещ пенсионер? Според новото законодателство, за неработещ се счита всеки пенсионер, който не полага труд по трудово или служебно правоотношение, не упражнява свободна професия, не е едноличен търговец и не осъществява друга дейност, за която подлежи на задължително осигуряване. С други думи, ако вие сте се пенсионирали и в момента не получавате никакви доходи от трудова дейност, нито сте регистрирани като самоосигуряващо се лице, то вие отговаряте на първата част от условието. Това изключва всички пенсионери, които дори и след пенсионирането си продължават да работят на пълно или дори на непълно работно време, независимо от размера на възнаграждението си. Целта е да се подпомогнат именно хората, които разчитат изцяло на своята пенсия и нямат други източници на препитание. Второто условие е вашата пенсия да е под определен праг. Този праг се определя ежегодно от Министерския съвет и се обявява от НОИ. За текущата година да речем, че този праг е фиксиран на 600 лева. Това означава, че ако вашата основна пенсия, без включени други добавки, които не са част от базата за изчисление, е равна или под 600 лева и същевременно сте неработещ пенсионер, то вие имате право на тази надбавка. Размерът на надбавката е индивидуален и цели да доведе вашата пенсия до този праг, но не повече от фиксиран максимален размер на самата надбавка. Например, ако пенсията ви е 550 лева, а прагът е 600 лева, вие ще получите 50 лева надбавка. Ако пенсията ви е 400 лева, ще получите 200 лева. Но има и максимален размер на самата надбавка, която може да бъде, да кажем, 200 лева. Тоест, ако пенсията ви е 300 лева, а прагът е 600, вие ще получите 200 лева, а не 300 и общата ви сума ще стане 500 лева, а не 600. Това е важен детайл, който трябва да се уточни. В момента нека приемем, че надбавката ще ви доведе до прага, освен ако не е посочен таван за самата надбавка. В нашия пример ще се фокусираме върху целта да се достигне прага. Нека да разгледаме няколко конкретни примера, за да стане всичко кристално ясно. Пример номер 1. Баба Елена от село Ковачевци. Баба Елена е на 72 години. Тя се е пенсионирала преди 10 години и от тогава не е работила нито ден.
Основната й пенсия е 450 лева. Сега, след като е в сила новото законодателство, баба Елена отговаря на двете условия. Първо, тя е неработещ пенсионер и второ, пенсията й от 450 лева е под прага от 600 лева. В този случай баба Елена ще получи надбавка в размер на 150 лева, 600 лева, 450 лева, което ще доведе общата и месечна пенсия до 600 лева. Това е значително увеличение, което ще й позволи да покрие по-лесно разходите си за лекарства и храна. Пример номер 2. Дядо Петър от град Пловдив. Дядо Петър е на 68 години. Той също е пенсионер, но тъй като има добро здраве и иска да остане активен, продължава да работи на половин щат като портиер в жилищен блок с месечно възнаграждение от 500 лева. Неговата основна пенсия е 580 лева. Въпреки че пенсията на дядо Петър е под прага от 600 лева, той не отговаря на първото условие. Той не е неработещ пенсионер, защото получава доходи от трудова дейност. Следователно, дядо Петър няма да получи тази надбавка. Разбирането на това е ключово. Дори и с ниска пенсия, ако работите, надбавката не се полага. Пример номер 3. Леля Мария от София. Леля Мария е на 65 години, току-що се е пенсионирала. Нейната основна пенсия е изчислена на 520 лева. Тя няма намерение да работи допълнително, тъй като иска да прекарва повече време с внуците си. Леля Мария отговаря и на двете условия. Тя е неработещ пенсионер и пенсията й от 520 лева е под прага от 600 лева. Тя ще получи надбавка в размер на 80 лева, 600 лева, 520 лева, което ще увеличи месечната й пенсия до 600 лева. За нея тази сума е важна, особено в началния етап на пенсиониране, която често има допълнителни разходи. Пример номер 4. Чичо Иван от Варна. Чичо Иван е на 75 години, пенсионер от много години. Неговата пенсия е 700 лева. Той също е неработещ пенсионер. Въпреки че отговаря на първото условие не работи, Чичо Иван не отговаря на второто условие, тъй като пенсията му от 700 лева е над фиксирания праг от 600 лева. В резултат на това, Чичо Иван няма да получи надбавка. Този пример илюстрира, че надбавката е насочена към хората с по-ниски пенсии, а не към всички неработещи пенсионери. Основна част 2. Изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Като всяко ново законодателство, и това има своите специфики, изключения и неочевидни нюанси, които е изключително важно да разберете, за да не останете изненадани или разочаровани. Първо, какво се случва, ако един пенсионер, който вече получава надбавката, реши да започне работа? Това е често срещан казус. В момента, в който пенсионерът с надбавка започне трудова дейност, за която е задължително осигуряването, той автоматично губи правото си на тази надбавка. Важно е да се знае, че това не е наказание, а логично следствие от основното условие. Щом вече не сте неработещ пенсионер, вие излизате извън обхвата на целевата група. За да избегнете проблеми, е задължително незабавно да уведомите НОИ за промяната в статуса си. В противен случай може да се наложи да връщате неправомерно получени суми, което би довело до сериозни финансови затруднения и административни главоболия. НОИ осъществява регулярни проверки и сравнения на данни с други институции, така че подобни промени се засичат бързо. Второ, промени в размера на пенсията или прага. Размерът на вашата пенсия може да се промени поради ежегодни индексации. Ако след такава индексация пенсията ви надхвърли определения праг, вие също ще загубите правото на надбавка. Същото важи и ако прагът за надбавка бъде намален в бъдеще. Следете внимателно официалните съобщения на НОИ и държавните институции, за да сте информирани за актуалните прагове и правила. Вашата надбавка се преизчислява автоматично всеки месец въз основа на актуалните данни за вашата пенсия и действащия праг, така че няма нужда да подавате нови заявления за промени в размера. Трето, пенсионери, които получават повече от една пенсия. Например, човек, който получава наследствена пенсия или пенсия за инвалидност, освен лична пенсия за осигурителен стаж и възраст. В този случай за целите на надбавката се взема предвид общият размер на всички получени пенсии. Ако общата сума надхвърля прага, надбавка няма да бъде отпусната. Това е важен детайл, който често бива пропускан. Целта е да се оцени общия доход от пенсии, а не само един компонент. Четвърто, какво се случва при краткотрайна или сезонна работа? Дори и да работите само за няколко седмици или месеца през годината, вие официално се водите за работещ пенсионер през този период. Това ще доведе до временно спиране на надбавката за съответния период. Когато трудовата дейност приключи и ако отново отговаряте на условието за неработещ, надбавката може да бъде възстановена след ново заявление и проверка от НОИ. Бъдете много внимателни с тези прекъсвания и подновявания, тъй като административният процес може да отнеме време
Пето, неочевидни доходи, които могат да ви лишат от надбавката. Освен стандартния трудов договор, за работещ може да се счита и лице, получаващо хонорари по граждански договори, ако те са на такава стойност, че подлежат на задължително осигуряване. Същото важи и за доходи от авторски и лицензионни възнаграждения или дивиденти, ако надхвърлят определен необлагаем минимум и генерират осигурителни вноски. Винаги проверявайте дали вашия допълнителен доход, независимо от източника, води до осигурителни вноски, защото това е индикаторът, който НОИ ще използва, за да определи статуса ви на работещ или неработещ. Консултирайте се с счетоводител или юрист, ако имате някакви съмнения относно статуса на вашите доходи. Шесто, бюрократични клопки и срокове. Често най-големия враг е липсата на информация или забавянето при подаване на документи. Новата надбавка не се отпуска автоматично за всички пенсионери. Необходимо е да подадете заявление. Пропуснат срок или грешно попълнен документ може да забави или дори да осуети получаването на надбавката за определен период. Бъдете проактивни. Практически съвети, специфични стъпки, които трябва да предприемете. Сега, след като вече разбирате в детайли какво представлява тази надбавка и какви са условията за нейното получаване, ето и конкретните стъпки, които трябва да предприемете, за да се възползвате от нея. Първа стъпка – проверете вашата текуща ситуация и актуалния праг. Преди да правите каквото и да било, уверете се, че отговаряте на двете основни условия. Вие сте неработещ пенсионер. Това означава, че не полагате никакъв труд по трудов договор, не сте самоосигуряващо се лице, не получавате хонорари по граждански договори, генериращи осигурителни вноски и други. Проверете статуса си в Агенцията по вписванията, ако сте имали някога фирма, или в НАП, ако имате съмнения за други осигуровки. Размерът на вашата основна пенсия е под актуалния праг, определен от НОИ за съответната година. Можете да проверите актуалния праг на официалния уебсайт на НОИ, www.nsi.bg, или да се обадите на информационния телефон на института. Запомнете, че става въпрос за основната ви пенсия, без други неосигурителни добавки. Втора стъпка – съберете необходимите документи. За да подадете заявление за надбавката, ще ви бъдат необходими следните документи. Лична карта, оригинал и копие. Винаги носете оригинала за справка. Разпореждане за отпускане на пенсия, оригинал и копие. Този документ удостоверява размера на вашата пенсия и датата на нейното отпускане. Ако сте го изгубили, можете да поискате дубликат от НОИ. 3. Документ, удостоверяващ, че сте неработещ пенсионер. В повечето случаи НОИ проверява това по служебен път чрез информация от НАП и регистъра на самоосигуряващите се лица. Въпреки това може да се наложи да представите декларация по образец, че не осъществявате трудова или друга осигурителна дейност. Поискайте актуалния образец от НОИ. 4. Банкова сметка, ИБАН, ако желаете надбавката да ви бъде превеждана по банков път. Ако получавате пенсията си на каса в пощенски клон, можете да продължите по този начин. Трета стъпка – къде да подадете заявлението. Има няколко възможности за подаване на заявлението, за да изберете най-удобния за вас начин. В териториалното поделение на НОИ, Националния осигурителен институт, по постоянен адрес. Това е най-разпространеният и препоръчителен начин. Ще можете да зададете въпроси на място и да получите съдействие при попълване на документите. По почта изпратете необходимите документи с препоръчано писмо с обратна разписка до териториалното поделение на НОИ. Уверете се, че всички копия на документи са заверени от нотариус или от институцията, която ги е издала. 3. По електронен път, ако разполагате с персонален идентификационен код, ПИК от НОИ или електронен подпис, можете да подадете заявлението онлайн през портала за електронни услуги на НОИ. Този метод е бърз и удобен, особено за по-млади и технически грамотни пенсионери. Четвърта стъпка – как да попълните заявлението. Заявлението е по-стандартен образец, който можете да получите на място в НОИ или да изтеглите от техния уебсайт. Попълнете го внимателно, четливо, с главни букви. Уверете се, че всички полета са попълнени коректно. Обърнете специално внимание на личните данни, номера на пенсията и банковата сметка. Ако имате съмнения, не се колебайте да попитате служител на НОИ за помощ. Една често срещана грешка е пропускането на декларация за неработещ статус. Пета стъпка – какво да очаквате след подаване на заявлението. След като подадете заявлението, НОИ има срок за разглеждане и издаване на решение. Този срок обикновено е до 1 месец, но може да варира в зависимост от натовареността. Ще получите писмено уведомление за решението по почта.
Ако заявлението ви е одобрено, надбавката ще започне да се изплаща с следващото месечно плащане на пенсията. В някои случаи, ако решението е взето с закъснение, може да получите и суми за минали месеци, за които сте имали право на надбавка. В случай на отказ, писмото ще съдържа мотивите за отказа и вие ще имате право да обжалвате решението в определен срок. В заключение, скъпи зрители, искам отново да подчертая, тази нова надбавка е реална възможност за хиляди български пенсионери да подобрят своето финансово положение. Но, както вече разбрахте, ключът е едно единствено условие. Трябва да сте неработещ пенсионер и пенсията ви да е под определения праг. Игнорирането на тази информация или забавянето с подаването на заявление може да ви струва значителна сума всеки месец. Бъдете активни, информирайте се и предприемете необходимите действия. Споделете вашето мнение в коментарите под видеото. Смятате ли, че тази надбавка е справедливо решение? Какви са вашите преживявания с подобни социални мерки? Вашите мнения са важни за мен и за цялата общност. Не забравяйте да оставите един палец нагоре, ако това видео ви е било полезно и, разбира се, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни новини и съвети. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи!